Добре, здравейте пак във втория епизод на търсенето на Айрон. Така ли се казва клипа? И както и да. Трябва да намерим много спешно. Ако не намерим, ще се срежем кабелчето. Абе, чакай да... Диаманти още намерих! Е, тук бе! Още тук виждам два! Вижте! Наистина! Да бе, наистина, виж! Виж го! Гати! О, това! Лайк, 3 още! 4 диаманта! Бе! What the shit? Не ги чупи! Ако ги пипнеш диамантите, ще хванеш, ще проскубя като кокошка. Това е супер! Малко са мръдните до един. Абе, слушайте една факела, бе, хора, точно ти имаш. Благодаря. Колко са? 4. Повече са. Никой да не ги чупи. Никой. Само който намери Айрон. Негова ще бъде честа да отчупи всичките. Да. Вой. Нещо твърде здраво. Какво? Абе, тя чупи онова, дете не се чупи никога. Как се казваш? Черното ли чупиш? Това не може да се чупи. Наистина. Как да взема това? Сега представете ли се чупи бедро? Още диамант има. Ей, тук отгоре него. Още има още един диамант. До тук са 10 диаманта. Хе, намерихме 10 диаманта. Отдолу на коментарите напишете да не ви е харесало. Не, няма да напишат. Не, ще напишат. Добре. Абе, каква е тази мина? Не може да се намери нито един такова, бе. Аз намирам кол. Намерих. Значи нищо не намираме, ама всичко... Значи всичко друго намираме, ама не и такова, как се намира? Айрон. Това ако не е лош късмет... Значи намерихме диаманти, ама нямаме кол. 10. Диаманта. Да. Айрон. Гахти... Кръка. Къде? Такъв кръг никъде не съм виждал. 4 мисля. Аз няма и да видя. Значи намерихме нещо като златна мина. Като диамантена мина, ама така и така не ги чупим. Вече толкова голямо стана това, че направо се изгубих. Да не щупи някой диамант. Не. Това. Служия. Ще копам при Тошко. Да, копай при мен някъде. Не всички да копаме на различни места. Аз ще копам при теб, защото може да намеря нещо. Не, добре, сложим едно TNT. Трябва ни барут някакъв от крипър. Мария, тук е крипър, че не сме виждали. Тук ще не се спа... Аз точно не там. Ние тук направо си направихме такова пещера за зомбите и тем подобни, ако е тъмно направим. Ние направихме тук широни. Оф, намерих въглища. Да бе, нали? Насякъде са. Ако вземеш диаманти, ще ми дадеш ли 2? Да бе, аз няма да ги пипам, ще може и да се щупи за това. Аз ще ги оставя в ковчег. Не, ще ги държиш в себе си. Не, ще ги оставиш в ковчег, да. Който няма никой да взима. Който открадне диамант, 100 години ложка, ще го прибием. Ще го прибием 10 пъти. Ще го взема айдемите. Ще трябва да го убием, за да ни го върне. Аз имам значи 60 камъни. Аз знаеш колко имам? Имам поне 2-3 стака с камъни. Аз имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стака и нещо си. Какво? Аз имам 1, 2, 3, 4 стака с камък. Какво откри? Какво откри гангст? Знаеш ли как да отшифтиш? Знаеш ли как да отшифтиш? Нямам да. Какво знаеш какво правя? Всичко. Сега ходиш по-бързо. И ти се вижда, ник не има. Какво да ми се вижда? Газа. То направо. Вау, даймонд. За първи път ли го виждаш? Абе, знаеш кое е лошо? Нямаме факли. Не бе, аз имам 10. Ми, хвърли ми там няколко. Ти нали имаш кол? Аз мога да си направя 71 печки. Аз Този кабелстон може да си направим замък. Ами да направим. Айде бе, не мога да скоча в той дупка. В той дупка.
Деси вече от Демек от Габиото почваш да говориш. Намерих лапис. Лапис, шупи го, с то може и така. Гъта! Охо, колко лапис намерих. Значи лапис намерих, ама... Тежко оправи това за. Как се дразня. Оправи това за. Колко батерия имаш? Стив, къде си? То се зарежда. Значи намерих лапис. Тошко, пусни ми такова. Какво? Аре бе, Деси, факли. И на мен. Само на мене. Деси ще хакна, махни се от мястото ми. Аз мога да чупя. Ще убия, има меч. Не уби! Ми да се махни. Минли. Сега се събери. Не тъй, срам. Де тук да бия от 100 години да те халявам. И пак. Така ли? Ако някой убие някой Ирвин. да го убиеш. Знам. Ето, гледай сега. Пак редстоун. Да, и аз съм така и пак намерих аз. Може такова на хаосто пък. Вече Майнкрафт май са майтапи с нас. Да, това си е сигурно. Сигурно беше третия епизод, ще търсим скоро. Сигурно и третия епизод така ще се казва. Да. Деси, махни се от тук. Аз съм гангстър, това действие. Това действие има. Лайнангсте. Лайнангсте. Защо прави това сериозно? Деси, махни се. Тя вече би трябвало да се зарежда. Я провери. Някой ако вижда нещо, ева. Е така. Аз виждам. Аз виждам. Айран! Намери ли? Айран! Бързо искам да гледам диаманти как се чупят. Чакайте, моля ви се, изчакайте. Тежко ще ги чупя. Ама Много е айрана! Ярина. В мен! При мене! Идвам! Знаех се, че трябва да остана при тебе. Пълна е. Тушко, идвам! Само че къде си? Аз ще ви изприваря. Тошко, може ли аз да чупя с тебе? Не знам, не. Добре. Искам аз да ги щупа. После ги оставям. Излязох! Сега ще влезнеш. Аз съм прекъжен. Спокойно, аз докато изпека диамантите. Айрана. Аз имам преносима печка. Чакайте малко. Служи печката, Боянче, бързо. Идвам. Служи я, моля те. Така. Давай, чиста е наш. Ей! Оле, вижте колко са. Къде с диамантите? Не са в мен, още не съм правил нищо. Опа, извинявай, Тошко. Аз съм си 3 сърца. Стефан ме уби. Не те убил, трябва да ядеш, за да се таковаш. Аз имам 5 неща. Тям при диамантите. Задържаш. Държи ли, Тошко, айде де. Да, чай да си направят кирка. Ай, въй. Само 2 ли имаш? Трябва е сега. Само 3 имаш. О, хора, нямам. Само 3 ли имаш? Ти нямаш място, май. Да, нямам. Има тук. Що слагате тия кафеите? Така. Крафтинг. Опа, Боянчо. Хора, вече сме милионери. Намерихме диаманти. Вече намерихме нещо, което е много важно. Но как е? Хайде по-просто, Тошко, прави Че искам да. този кремък да го фърля, защото иначе няма да даде кирката. Тошко. Стига, бе. Стига тук И са за кой ми го даде на мене този крем? Колко минути вече е клипа? Колко трябва. Така, тук това не ми трябва. Аре, просто прави, бе. Искам да видя как Това чупи. трябва ми. Чайте Аз гледам. да си оставя тая вълна също да Давай. махна. О, вълна, дай. Взима я. Дробнете се всички малко от диамантите. Ще ги чупа. Вижте Ти ли? го чупиш обикновена плочка. Дръбнели се. Каква плочка? Колко са тия диаманти? Имам 3 диаманта. Другите, давай. Някой май ми ги е взел някой. Аз имам 3 диаманта. И аз имам 3 диаманта. Аз нямам много. И аз така. Да речем, но аз за Diamond не. Никой няма нищо да прави. Тук виждам още айрон. Точно пред очите ни е имало още айрон. Гангстер дръпни, петеле.
Само едно е равнище. Значи сега дете ни трябва, сега не трябват още диаманти. Колко диаманти има? Качваме се нагоре. Айде, аз също се качвам нагоре. Само да вземе блърквенче или не? Ай, на къде? Всички сме велики. Чайте, къде сме? Гангстери! Изгубихме се. Чакай, аз трябва да чупа и редстоуна. Гангстери! Ще ми дадеш ли? Добре, ти чуп. Тошко, я ми дай това да ги кача горе. Ще ми ги дадеш да ги кача горе? Кои? Диамантите. А редстоуна? А? Редстоуна Ще ми ги дадеш да ги кача горе? Аз ще ги кача спокойно. Викам да чупиш това, ама както искаш. Да не се направи сега, Кирко. Стига бе, тук един гангстер ми се вре. Ще го убия накрая. Махай се от тук, гангстер. Ужас е това. Аз поудявам. Да, и аз. Аз не мога да намеря откъде да изляза. И аз, човек. Тук боянщото ми се вре. Петелчо. Добре, качваме се нагоре. Откъде да излезем? Не знам. Къде е гангстер? Всички ли трябваше да се наврат тук? Трябваше един да... Да дойде. Някой да... Доброволно трябва да се качим всичките. Ще потърся изхода. Да, и аз всички да се разделим да... Да се разделяме, аз тръгвам насам. Намери го. Къде? Всички да идват тук. Къде? Да, боянчето го намери. Къде е той? Аз отидах след гангстера. Гангстер да дойдат. Веднага. Идвам, веднага. А гангстер? Ще дойде ли? Къде? Ела. Гангстер да идва. Аре бе! Къде отиваш? Къде идеш? Не. Ела с мен. Стив напусна играта. Как съм напуснал, бе? Влязам. Ще го пребия този Добре, това е телефон. за този епизод. Ще има четвърти. Който Има ще... 100-ти епизод. Пак ще бъде този сега. Това е края на този Чакай, епизод. само- Очаквайте на след 2 минути. Ама трябва да дойдеш. Най-много. Точка, аре, дай ми диамантите, нали сега ще го качва. Чай само да ги кача и спирам клипа. Давай на Аре, утре да е следващия Аз ще епизод. останах навътре. Ето боянчето сега ще изведе. Добре, това е за този епизод, хора. Довиждане.